Ало? Здрасти. Тук ли си? Какво? Максим на повечето прав. А не съм. Не те. О, получи се. Да бе, много кеф е пол. Не го нърфна това. Какви бакдорове съм правил тук с Аполо? Имам го и на този запис. Стаята не е имал само на съвсем малко. Буквално на 10% от кръвта си. И аз ако се съживявам и да сме от отбора ми, пък те пушват Феникса ми. И аз от това ви гаса. И тия са виждат... Тия са няма рекол, няма нищо. Да, и тия виждат и някакви се ядосат. Обръщат, имат явно със сут и те с порталите газ. Танато се и те са как имаха и Танато, той се качил въздуха и той трябва да възстедва. Много да виж. Аз взех хиля като поета, пак е силито. Издръж леял, той не ми е. Биги, нали? Ми кажа, че сте фана. Не. Успява си бя. Не, преди да помня беше един от най-слабите гера. Аз съм по-добре. Аз принципно си играя най-слабите богове винаги. Хурми е един от тях и още. И такова, Пол беше сега Пол. Те, какво са 4 преминати, яко? Радвам се. То всеки път се казва, че не се... дори не се изненада. То ние сме 3 игри на асалт подред и играме 100 кико 61. Той също не е много зле, нали? Ама проблемът е, че понякога легва е така просто. Какво стане? Тъму ли постоянно спира? Не знам. Абе там майка си да еба. Ооо! What the fuck? Това не трябва да става. Вика ми стига повече. Чудо. Още от сега ли почва да е? Точно е така, става се игра, човек съм много досъм. Кога ще ма умре? Дай Тор. Омага човек, мога. Аз се вкарвам всичко, ама. Ничего много трудно се става. Леле, ако ме ще оцелява, вече хърба. Но... Какво е това? Ейц, удари. Омага човек. Ей, мене ли му удари това? What the... Омага, гледай, аз умирам. Нейт ще... Как Нейт май ще му... О, как го затворих. Ама, да биш умре? Да. Аз ще дайвна човек. Гледа с колко просто. Има ли смисъл? Да, трябва да умре стана. Те едва ли ще урят. Омага. Ей, ако бех такова метнал и ударил, ще да убие. Някой се върна. Но той нямаше да е направил по-добре от тала да беше умряла. Тази единичка са едно много демидж направи на това облака, сора, не знам що. Моите. Направо го изпепелих. Силата е добра. Много, бе. Пускам ставам полшанки глупости. Въргли само да му удари, само да му удари, ара умирай. Аз само смятам чука.
Се опитах това да го направя, да им тръпна даш. Ако даш ще... добре. Ох. Сега ще се... Много с клише, това е хубавото за нас. Имам и по-хубав лейтгейм. Геко, сега съм на макса пъчва. Не, плейс, доктора. Аз го оставих на едно, ама. На едно. Не мога. Не мога. Да. О, не. Те през порталите ми наха. Идеално, от 2 км яна. What? Много досадно. Тя ме слова, братне. Удар ме с двойките и ута им. Бах ти слова. Видяхте, сега. И аз идваме в малко. Ще убия Бакасур. Ако ви не го убия. Май не аз сме. Какво да чуя? Нико фанахме, ела. Убих тази смота. Не. Аз поне не. Да. Как скочи на... Добре. Не бе. Ама аз нямам думи, те наши са просто подсаква критика. Не, имам Salvation, чакай 60 секунди. Наши са Salvation. Да убием това. Добре, гледай как ми бия толкова демидж от едно порталче на Янс, погледни. Това е едно порталче на Янс, много да. Може би след... Не знам. Омага, човек, гледай. Това не е честно, то фокус на едно ме не дразни, не. Виж го, леле. Много влиза. Ау! По-ми идолтна, сериозно. Но знам, че ще му пусне в порталче, да. Браво. Не виждам. Утвам ги. Добре. Можеш ли да отмиш? Естествено. Утвам и аз. О! Да. Малко забачен случай. Омага как му. Идвам. Ето. Да, нямаш как. What the fuck? Омага, да, много съм зле, аз това да се. Вече. Добре. Не отиде. Добре. Скочи. Скоро единичка май ще имаш. Да. Омага, човек. Това не мога, не знам. Като няма атак спид не мога да играя да се. Трябва да имам поне малко атак спид. Колко ти трябва? 1,5 някъде? Не мога, поне 15-20. Тъпа. Вече имам, колко имам вече? 15... имам 3 сайда. Омага, човек, опитах се, не мога да го баксурат. What the fuck? Добре. Много тъпа мисля. На земя.
интересува. Толкова лесно се такси при гледането. Какво се купи? Ох, 15%. В тая утвам, не ме интересува. Мога човек. Не едно хп, вероятно. Давайте си. Леко става с такси. Вече нещата стават по-лесни. Ето Янос ми честно. Саша. Ама той обаче мод. Често ти кам, той Янос, просто ще го фокусирам. Ето го. Ще му скоча. Не! Трябва да умре този буква. Омага, вата. Не търда се, сутля. Да, не ти прави. Ги се беше на 2 на 15 секунди горе. Не, много е, няма смисъл. Това всичко съм на сега. Я кажи някой какво би от за нататък за това. Значи да трябваше да... Може това да го правя. Може това да го продадеш, да вземеш Етан с Бен и после Дефенс. Окей, Дефенс важно. Дали да правиш Деми. Явно са добри, значи Деми си Стона в Гая. И после Рунфорс ще хамари си. Окей. Ако забравя пак ще там ут. Идвам. Сега утна. Аз нямам ут, обаче 6 секунди. Добре, защо? Дойдох и умрях. Омага, дойдох и умрях? What the fuck? Лол. Добре, това го поддавам. Titan с Bane. Стана в Гая. Къде между тя е много early? Да, пенетрираш на ут. Но не знам какво правя, просто 5 сега, не? Мога да кера, мога ти помогна да се кера по-добре. Аз тък му утвам, човек, тък му утвам. Пада на земята и съм на едно хп и баксурата на горе. Веднага му да разсикам и Nate Spirit Art. Не ми е интересно нашия Один какво е. Рядко се прави добре плея. Ясно, какво правя, не мога да ударя. Дай по ета. Ще успееш ли? Браво. Ако дай по немец. Браво, добър от. Стънаха там, сложиха стъмчика, обаче... Да, успях. Аз всъщност дори не ги виждах. Просто отнах. Ето Янос, човек, леле, ела е моето. Не. Сега го дайвам направо. Как че след ганите вълни, сериозно, много дразна. Тя не ме интересува, това трябва да умре. Браво, много връстен. Мерси. Тя нямаше какво да направи. Опа. Абе ще ги бия, ма. И те са живите, че. Ей! За малко. Баксурът е много. Аз нищо вече имам, сигурно ще умре и... Поне ви да не умираш така. Че ще ни вземат. Това е рек. Мая, как го убихме от всякъде стана, бе.
Е, така ме убиха преди малко. Много гадно. Ти скачаш да ги убиваш, те сипат. Това последна ли тя между другото? Да. Опа! Ще вляза в идеалите. Много съм тъп. Може би. Да. Ните си скабилата. What the fuck, гледай какъв си че... Ето тук че не избиха, аз нямам сега, да. Чако далече ги си. О, мага. За малко. На едно хил го стае. Ult. Да. О, вау. Просто ако спи да избереш. Ult. Не, what the fuck. Добре, взимаме execution вече, всичко е това. Не. Дай, ще ги бием. Виждаме как отиват неща. Колкото се не направи DSI. Той цолка ще пен. Ще взимат... Не можеш. Нека шанс. И пък може да вземи. Не, ще да пенне, те всичките на едно хъпа, гледай. Дай наш. Омага, гледай го, вече. Той е така си... Той си ти в една линия и не джу. Ето ка правиш пак. Еба ти лага, аз това го видях. Квадрата ще се я забавим за следващия път. Ще се оставим тъй. Идваме сега, да, така. Сега султа, гледай кой ги правя. Сега аз ще направя колата, гледай. Обръща. Не ти обръща. О, гледай. Гледай. Дай, че го стъмна. Дай. Плейс, някой ми го дръпне собък. Не можеш да направя. Всеки ме е тяло стъпна. Да, то собък тъпня. Не можа да стъмна. Това е много добър човек. Ние тук пушваме. Вижу как се опита да му убие. Не, то Янус. Заклянам се човек. Милионите плейс някой. Не! Аре бе, не мога да доджна. Обаче сте бати хард хер. Той е мъртъв. 12 кила съм ги знаю. Не, така, представиш, че... Браво. То Янус леве. Че ма дразна сериозно. Да. О, е мърс човек. О, много шумко. Удрате с всичко, разбирате. С някакви порталчета. Телепорт се до човек. Моля. Чек страхме, бе, няма стане. Нямах тройка. Само за просто е така. Трябва да го убия. Заради мен. Не си йо. Този билна. Сега следващия път ще го направя, обещавам. Ама... Дай. Само гледам. Това ще го убия, ако не мога убия. Така че... Бързо. Его е там да убия. Аз ще го убия, гледай. А тук сведа. Не знам дали на теб ти лаги така, обаче на мен направо анимацията ми понякога изчезват. О, ето го! Ето го това. Браво, е това е. Отвън. Да ги бия. Мога съм таргетен. Добре, браво, ние ги бия. Браво, добър. Браво. Get wrecked.
Не как умрех 9 пъти, не? Ма било да стана, не? Да. Не можа да го довърша, ама. Early game, нали това е то всичко early game да направиш демиджа и после defense, early game да танкваш горе да стъмваш. Да ме падаш на двахта. То това е това. Early game и после late game пак е добър, защото има много стън, нали много си. Бега всички игри. 20к, плея. Много добре. Аз имам следващото, не знам. Те имаха много, ама нямаха танк да ми ще... Браво. Ай, чао, добри игри бяха наистина. Ади. Айде Айде утре. Лека. Чао всички.